пясък са фърлили. Редно е. Ето го. Ето го скимбето. Ще спреме да изядеме по едно. Навръщане. Да, бе, не сега навръщане. Макар че то ще е късно и то се не знае колко правят кемпе. Сигурно са направили, че да имат и за вечер. Сигурно са направили така, че да имат и за вечерта чак. Виж колко е красиво тук. Тя тая винетка, старата майчини е от Рилския манастир. Да. Оле, извинявам се. Това сигурно се записва. Ще си го почистиш. Очень красиво. Супер. Тук пътя е много добре, бе. Да. Даже няма и дупки. Виж ли, те са закърпени. Браво. Се радвам, че снимаш. Ще видим какво съм снимала. Не, сега го следа и е добре, обаче там при хотелите най-вероятно не съм снимала, защото то тогава ги е обработвало, а пък аз съм решила, че съм натиснала. Да. Класация на БГ Радио. Дони и Нетича, даже и Майя Бежанска имат една обща тайна, която носят със себе си на петото място в класацията и въпреки всичко тази тайна не може да остане скрита. Най-вече заради високите тонове, които взимат Нети и Майя. Сега ни остана една порция музикални новини, а после ще навлезем в челната тройка. Приятно ми е да бъдем заедно в предколедното издание на нашите 20. Поп светът е у нас. До 28 декември може да вземете участие в съвместната игра на БГ Радио и МТЕЛ, в която 5 слушатели ще могат да спечелят 5 от най-желаните смартфони. Тук е далеч по-красиво, отколкото беше на магистралата. Той е блестящ с коледни светлини и всеки тук сме вътре в приказката. Който види този пикап, трябва да изпрати безплатен СМС на телефон 8888 за абонатите на МТЕЛ. За да се включи в томболата за смартфоните, всеки трябва да изпрати 2 различни послания. Слушайте БГ Радио, за да разберете къде може да видите коледния пикап на МТЕЛ. Томболата ще се проведе на 4 януари до година. Подробности може да видите в сайта ни bgradio.bg, както и в сайта на МТЕЛ, MTEL.bg. Нашите 20. Класация на БГ Радио. Сега е време за реклами, защото винаги е добре да разберем за нещо интересно, за което може да срещнахме кола. Особено преди Коледа. Тук няма да се снима хубаво. Нищо, бе. Ей, Сирен, какво си? Жал си. Така ли? Я, Лано сам. Ще те ям. И още една. Коледа. Пише ти Снежанка.